Извинете хора, че сме качили толкова кратко видео. Ние без да искахме спряхме. И тук сега чупим някакво нещичко. Тук чупим една дънна платка или какво е тук. Ще го вземем и ще направим компютър. Тук има едно дисплейче, вижте хора. Виждате ли? Трябва да виждате. Да знаете, ние гонихме една гергана. То вие трябва да сте го чули преди малко в другото видео. В другото видео. Да, моля ви се, абонирайте се за канала. Не за нас, за YouTube алгоритъма. И тук ще качвам по 10 минути видео. 10 минути по-напред, когато станем по-известни, ще качваме по 30, 40, 50 минути. Ще правим стримове, лайфове, такива. И каналът сигурно ще се смени. За някой ден ще се смени този канал. И да знаете, ако се смени каналът, вече не изстрелят видеото, ще направим всичко възможно, за да го качим. И хора, само искам да кажа, че сега ще ви разкараме малко из нашето място, където това цялото това място тук и с къщите е наше. Мое и негово. Ето валихме ти. И да знаете сега хора, лайквате, абонирайте се за каналът ми. Канал. И вижте сега, искам да ви разкажем една история за Бермудския триъгълник. Не, за друго. За кое? За The Backrooms, да бърках се. Да, знаете, моят приятел ще разказва, защото аз за тази история не знам. Добре хора, чакайте. Сега ще ви кажа. Значи историята се можете също да видите историята за The Backrooms в YouTube. Кажете The Backrooms и ще намерите The Backrooms. Извиняваме се, че нямаме къде да подпрем телефона. Просто го държим. Нямаме къде да подпрем телефона. И The Backrooms е едно място, където когато попаднеш, повече не можеш да се измъкнеш. Там, когато отидеш, само коридори. И има жълти стени, жълти килими, които миришат ужасно. И да. Хора, тази седмица или другата, после може да се... Тази седмица или другата седмица, или после може да снимаме видео за кукерите, защото ще минават кукери от нашата тук. Да. Не мога да ви разкажа точно историята. Ние знам и аз толкова добре, но по-напред в видеята няма сме толкова срамежливи, защото нов канал все пак за първи път. Затова просто ще качаме някога видеа на игри. Скоро обаче това. И за сега чао от нас и от него. Да, довиждане. И ще се видим в следващия епизод. Моят другия епизод да е с криница. Другия епизод може да е криница, да. Както разбрахте, да. Ще го снимаме скоро ще снимаме и видеа с професионална камера. Ще вземем GoPro-то. И да. Хора, до тук ще приключваме за този епизод. И така. Епизод. Чао, хора. Чао.